На поляната край параклиса Свети Атанаси, в страни от Асеновата крепост, се води рицарска битка. Участници са 4 млади мъже от клуба Златно буренце в Белград. Температурата на въздуха е 35 градуса, а облеклото на всеки един от тях тежи над 20 кг. Любопитни зрители колкото искаш, защото тук е главният лагер на болярите. Разлива се медовина, в гарнетата къкрят средновековни гозби, леят се свещи, правят се изделия от кожа, има стрелби с лък и прашка. Не липсва дори питон албинос. На панаир като на панаир. Но да се върнем при рицарите. Като сме дошли на факултет, имали сме предмет борбени системи и средства. В нашия факултет имахме занимания по средновековни техники и там имаше часове по демонстрация съвместно с клуб Монтевидео. Тогава реших, че и аз мога да се занимавам с възстановка на историята. Това е репродукция от 13-14 век. Тежко е да се носи тази екипировка. Трябва кондиция и тяло подготвено за борба. От всички костюми най-тежък е този на Сърджан, цели 27 кг. Изработил го е варненицът Цветелин Апостолов. Това е една броня от периода около 1400 година, плюс-минус 10 години. Тя е реплика на различни образци от различни музеи от Централна Европа. Интересното при нея е, че съм се старал да правя всичко възможно най-близо до оригинала, но въпреки това, понеже са от различни музеи тези екземпляри, съм се старал да запазя един и същи стил на изработката. И като краен вариант изглеждат много добре, защото са много хармонични, са в един и същи стил. Тази броня е правена за Сърджан Обрадович. Колко време можеш да издържиш с тия доспехи? До сега съм издържал около 6 часа наведнъж. Ходене? 6 часа ходене с тях? Да. Мечовете и ятаганите през средновековието са били за знатната класа, твърде скъпи, за да ги ползва простолюдието. За него са били по-непретенциозните оръжия, като буздугани, брадвички и ножове. Това ли е най-страшният буздуган от всички? Всички са страшни, това е най-грубия. Най-грубия? Да. Както виждате, няма нито една равна част. Но това е един комплект за хранене. Това е средновековният вариант на виличката. Значи това е бойнчук. Точно този образец е германски от 14-15 век. Целта му е да пробива рицарски брони. Страшно. Ако колегите от Сърбия решат да се рискуват бронята, мога да ви покажа какви дупки може да прави. А сега нека отидем и при занаятчиите. Какви са тези маниста? Стъклени маниста. Технологията на изработка е същата от античността при средновековието до наши дни. Върху метален дорник се буквално навива стопеното стъкло и различните цветове, след като изтини, си дават различни оттенъци. В момента използваме една хилядолетна техника за правене на коланчета, украси за дрехи. Нарича се такане на кори. Открита е в Египет при Рамзес III, неговия колан, който е бил такан от коприна. И това е всъщност първия спесимен, така да се каже, на тази техника. И оттам нататък е минала, среща се в цяла Европа, със сигурност и през средновековието в България. От едно време срещите се леят по един и същи начин и ние тук не променяме технологията. Нашата разлика тук е, че сме добавили малко повече цвят и една форма, която се леем в кълъп. Иначе можем да ги изработваме от до, както са се изработвали едно време. Идеята за средновековния панаир край Асеновата крепост хрумнала на младежите от Асоциацията на свободните реенактори, или казано иначе, възстановчици на исторически епохи. Студентът по история Ангел Василев потърсил съдействието на община Асеновград и заедно се захванали с организацията. Избрали да пресъздадат периода 12-14 век, Второто българско царство, когато Иван Асен II разширил и укрепил крепостта, за да пази района от латините, а хората пък в негова чест я нарекли Асенова. Пак от това време Станимъка, селище в подножието на крепостта, е преименувано в Асеновград. Искахме да съживим Асеновата крепост, да покажем за няколко дни бита, обичаите, занаятите на хората, които са живяли много векове преди нас. Искаше ни се стените на крепостта да оживеят
и по един интерактивен начин да покажем на младите хора, че имаме нещо неоценимо, една богата история, която трябва да бъде експонирана по подходящ начин, за да може да запалим все повече млади хора да обичат историята ни, да обичат града и страната ни.